Здравейте, тайни майни, аз съм Тодор. До мен е в Тим, само че той може да не игра в моя сървър. Така да знаете, ще направя нов сървър. Извинете, че само се меся в сървъри. Не, в моя, ето, готово е, всичко направих. Извинете, че такова, че се месим от сървъра. Но просто искам някъде, където няма село, където ние си построим. Ама не съм направил никакъв село. Просто че го намерихме изведнъж. Ефтимчо? Айде, бабо. Айде ти, че... Тихо! Тебе, баба, снимам клип! Ставите с тези снимки. Така, тук ще убия крава. Айде, че се мога да доляга. Краво, върни се. Ще дам... Спът, нямам ценок. Тъпи се не. Мен сега родите ме ядосват. Така в Тим играе в друг... нали... Другия мафиот играе в друг сървър. Да. И по-скоро аз съм оригиналния. Ти са джуниор, не? Къде си? Къде си? Е тук. До 3 са брои. Почвам на новото този клип. Какво? До 3 са брои, се става и се сяда да се яде. 1. Мама 2. каза в 1,5. Да, Колко неговата... сега? 1,10 каза. Да, 1,10. Колко е? Ами 7 минути ни остават.